Оръжия, изработени от сопотски майстори, имат в колекциите си различни крале и принцове от цял свят. Гравьорът от града на Вазов от 20 години практикува старинния занаят, а всеки изработен предмет носи неговия монограм. Ножове, пистолети и револвери са част от предметите, които успява да гравира майстор Евгений Димов. Близо 2 десетилетия той се занимава с този занаят. Негови изделия се намират в колекциите на различни кралски особи. Украсял съм арбалет за краля на Йордания. Имам, примерно в региона, принца на Дубай, Мохамед има също нож, който е в неговата колекция, мой нож. Това не са директни контакти. По-скоро фирми, които поръчват, примерно нещо, което да се дари. Освен върху дърво, майсторът може да работи и върху метал. Сега той за първи път среща предизвикателството да гравира върху лък. Ето това в момента се прави, значи тук примерно е украсено, това беличкото тук е инкрустация. Тук ще има животно, което ще е инкрустирано. Всеки гравиран предмет от Евгений Димов е уникален. Върху оръжията най-често гравира животни. Споделя, че работата е бавна, но резултатът накрая е впечатляващ. Като всяко дете аз съм си мечтал, нали, да бъда космонавт, пожарникар и други такива неща. Но винаги така съм имал интерес към украсените неща. Самия пазар ме насочи към... Имаше ниша тогава по това време. Всяка творба на майстора от Сопот е белязана с неговия монограм и притежава сертификат за уникалност.